Здравейте, приятели! Аз съм Мария Маринова, здравен консултант. В предишните си клипове ви разказах малко за себе си и за самата компания, с която работя – Ewer Health & Beauty. Германска компания, която предлага висококачествени продукти за красота, здраве и лична хигиена. Днес обаче искам да ви разкажа малко повече за самите продукти и как те могат да ви помогнат в ежедневието. Първо, здравето започва отвътре. Много често ние подценяваме фактори като хранене, стрес и липса на движение. Тук, разбира се, идват на помощ натуралните добавки. Те не са чудо, но са подкрепа на организмът ни. Продуктите са на база на алоe вера. Това растение е познато от векове. Със своите свойства тя поддържа храносмилателната ни система, да подпомага имунитета и да ни дава повече енергия. Също така помага и на външната грижа. Кожата и косата ни също имат нужда от правилни продукти без парабени, без излишна химия, с натурални съставки. Тук Ewer Health & Beauty се отличава, защото комбинира немско качество и иновации. В следващите видеа ще ви споделям съвети за по-здравословен начин на живот. Ще ви разказвам, разбира се, за конкретни продукти и как могат да се приложат в реалността ни. За енергия, за по-добър сън, за красота отвън и отвътре. А вие имате ли проблем, който искате да решите? Като умора, стрес, слаба имунна система? Напишете в коментарите, за да знам кои теми да развия по-нататък. Благодаря, че гледахте. Ако искате да научавате повече, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката. До следващия път!